Добър вечер! Тази нощ и утре ще бъде ветровито и студено. Очакват се валежи от дъжд, които с понижението на температурите на места в Предбалкана и във високите полета на Западна България ще преминат в сняг. Заради умерения и силен вятър в сила е предупредителен жълт код. В по-голямата част от страната средната му скорост ще достигне 40 км в час. Минималните температури ще са между 2 и 11 градуса, а дневните предимно между 9 и 16, в София около 10 градуса. Атмосферното налягане ще бъде значително по-ниско от средното за април. Над планините ще е облачно с валежи от сняг. Ще духа силен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 6 градуса. На Пиренейския и Апенинския полуострови температурите слабо ще се повишат. Захлаждане предстои на британските острови във Франция и на Балканския полуостров. Утре над по-голямата част от Балканите ще бъде облачно с валежи в западните и централните райони от дъжд и сняг, в източните от дъжд. Ще бъде ветровито. На Скандинавския полуостров и на места в Англия ще бъде дъждовно. Валежи се очакват в Чехия, Австрия, Италия, както и в западноевропейските страни. Предимно слънчево ще остане на Пиренейския полуостров. У нас през нощта срещу сряда вятърът ще отслабне в много райони и ще стихне. Сутринта ще е студено, през деня температурите ще се повишат. Дневните ще достигнат 16-21 градуса. В четвъртък ще се задържи предимно слънчево. Още малко ще се затопли. В петък в северо-западната половина от страната се очакват валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!